Каква роля съм, брат? Аре, Аз съм, капитане, слушай сега. Слушай. Капитана. Той не е капитан, той е главният треньор. Главният треньор, добре. Какво ще кажеш за мачовете, които сте играли до сега? Добре играхме, просто нямахме толкова много късмет. Отборите бяха добри. Трябваше ни просто много малко. Господин главен треньор, аз съм лицето пиар, аз съм медийното лице. Значи, мога да кажа, че днескашните две срещи, които имаме до момента, са изключително пагубни, защото късмета хищен е на наша страна. Късмета хищен е на наша страна, играчите са много добри, всичко. Отбора ни е пълен с играчи, които имат много хъс в себе си, много огън в тях да играят. Обаче сме прясно сформиран отбор, още нямаме нивото, което другите имат. Знаеш, че не си първият да го кажеш ти. А? Не си първият да го кажеш ти. Не съм първия да го... Не, Адито и той го каза. Това си истината в края на краищата. Нищо друго да кажете на BTS за канала ми. Следващата година отиваме и ги мачкаме. Разбираш?